За изява на македонския вариант на Хитър Петър. Дами и господа, представям ви Хитре Петревски! Добър вечер до господин Петревски. Защо твърдите, че сте македонец? Що, проблем ли нещо? Проблем ли нещо? Ките утре па и. Ките утре па ли казваш? Ама ако те откършат, че влезеш в пантеона на умрелите македонски герои. Кевам да те гръмне, това оръжие ми е продадено на Слави Трифоновски и той е на 4500 години, бе. Защо твърдите, че сте македонец? А вие що се българите? И вие сте македонци? Ти си Разче Петровски, а това са музикантите от Кукушбенд? Кукушбенд. Вие? Само Слави Трифоновски още се прави на бугарин, ма и он скоро ще прогледне. Нека да се върнем на приказките. Що, проблем ли нещо? Какво? Няма утре проблем. Давай. Кои приказки са македонски? Епа, сите приказки са македонски, дори и черната шапска е македонска. Как е тя на македонски? Казва се Капа Цървенковска. Капа Цървенко. Да. Какво се случва в тази приказка? Епа, какво се случва, докато среща капицата и я пита... Докато среща капицата? Да, и пита Капо Цървенковска, дека си тръгнала, ма? Ми вика към баба си? Не. Как нема? Що разваля с приказката? Защото бабата казала червената шапчица, отвън бира сандански, а нямам българска виза. Що, проблем ли има нещо? Много интересно. Проблем ли има нещо? Някоя друга така типична македонска приказка да ми разкаже? Епа, ще ти разкажа за златната ябълка и беше лето я до 902 година и говората срещна триглавата ламя я попита: къде одиш, бе, Танаские? Епа, за ябълки бех, ке то трепат, бе, ей, ке му трепат, ама друг път. А знаеш ли, що е казала удреманата обавица или както вие викате спящата красавица? Удреманата обавица? Що е казала? Знаеш какво е казала? Що е казала? Като се обола на вретеното? Какво? Казала е: маке ти трън. Росене, с тази приказка в историята ке влезем. Искаш ли аз да ти кажа една приказка? Па кажи, какво? Аз съм македонец, викаше Буратино, на носа му растеше ли растеше? Сега ке те отребам, ей! Ке те отребам, Росене, бе, разбери го това нещо, бе. Мани тия приказки. Мани, ти си поне по истинските истории и сега ще ти разкажа една истинска история. Една македонка била българска. Да. Прибрала се в Скопие, мъже я попитал: къде беше, бе, Танаские? Епа, река... Как беше у българско? Къде беше, бе, Танаские? Как беше у българско? И тя рекла: не пите, един българин ме фана и ме оноди. Ужас! Кето морят ма, оу! Що му ли каза да спре? Ми да му каже, вика Танаска, ама като не знам български. Я да ви помогнем за края. Я давай. Уважаеми зрители, това беше всичко от днес за днес. Той е Содросен за вас за днес. Бъдете с нас утре, точно в 22:30. Благодарям, че бяхте заедно. Довиждане!